Пет месеца при строг режим е присъдата на Александър Стоименов на 25 години, обвинен от районна прокуратура Кюстендил за извършено от него престъпление. На 19 април 2016 година в Кюстендил на улица Гороцветна подсъдимият Стоименов бил спрян за проверка от полицейски служители. Преди да започна обиска, той изхвърлил топче от метално фолио, съдържащо амфетамин, което паднало до гумите на автомобила. В джоба на свитчера му били открити саморъчно направена цигара и едно топче от хартия, за които той обяснил, че съдържат амфетамин и марихуана, закупени от него за лична употреба. При извършените полеви наркотестове било установено, че изетите от стоимено в бяло вещество и зелена листна маса реагират на амфетамин и канабис. Подсъдимият има предходни осъждания за престъпления от общ характер. За още едно наказание съобщават от прокуратурата. Районна прокуратура Кюстендил е постигнала споразумение с защитата на 32-годишният Николов от София за незаконно държане на високорискови наркотични вещества. Той се е признал за виновен за това, че на 6 ноември 2017 година в село Гъбрашевци, община Трекляно, безразрешително държал в обитаваната от него къща марихуана с тегло 3,55 кг на обща стойност 12 200 лева. Съдът е одобрил сключеното между страните споразумение, с което му е наложено наказание от 3 години лишавано от свобода с 4 годишен изпитателен срок и глоба в размер на 2000 лева.